Скъпи приятели, надявам се видеото да ви хареса. Аз съм доктор Николай Шекеров Калуник и направих това видео специално за вас. Направих портрета на господин Делян Пеевски, тъй като непрекъснато получавам налични съобщения, следвайки портретите на политици, които съм направил, тази линия в моето творчество. Непрекъснато получавам, че искате да видите портрети на господин Бойко Борисов и на господин Делян Пеевски. И смятам, че точно сега господин Делян Пеевски е много актуален. Споделете долу в коментар как мислите, че ще свърши конфликта между поколението Gen Z и господин Делян Пеевски. Последвайте ме, подкрепете ме в Revolut, дайте едно харесване, споделете видеото с приятели и ще се видим скоро с вас в следващото видео. Чао!